Стресът не е болест, нито в широкия, нито в тесния смисъл. Той е нормална защитна реакция на организма, с която обаче трябва да се справите сами. Стресът е емоционална и физическа реакция на неочакваните промени във вашата среда. Организмът ни има способността да го установява и да реагира на него. Той ни държи в готовност, така че при нужда да можем да избегнем опасността. Всички тези чувства е нормално да бъдат изпитвани, когато се грижите за някого. Запомнете, че трябва да се погрижите и за себе си. Трябва да започнете да преодолявате стресовите фактори преди да се превърнат в заплаха за качеството на работата ви. Стресът се причинява от нещо, което налага незабавно да се пригодите към новата ситуация. Например, незабавно да станете асистент, тъй като никога преди това не сте били такъв. Нереалистично е да се смята, че стресът може да бъде напълно премахнат. Запомнете, стресът зависи как вие реагирате на ситуациите. Ето защо вие сами може да го контролирате.